В повечето европейски, а и не само европейски държави, отдавна е изведен на преден план извода, че намесата на държавата в икономиката трябва да бъде минимизирана. Тази теза е още по-актуална в условията на коктейл от кризи, както господин Тасев днес каза. Когато изкушенията за намеса на държавата под претекста на загриженост за сигурността на обществото са още, е още по-голямо. Единственото гарантиране последствие обаче от подобен акт е намаляване на конкурентността на съответната икономика. В края на миналата година, например, в Холандия беше публикуван един анализ, който ясно доказва кои са областите, в които не е целесообразно държавни предприятия да участват поради наличието на сериозен риск, който може да бъде понесен само от свободни, нерегулирани играчи. И търговията с енергоносители е една от тези области. Ето и някои цитати в подкрепа на тази теза. В Давос тази година, в края на месец януари, премиерът на Русия, господин Владимир Путин, направи едно изключително интересно изказване, което представляваше задълбочен анализ на ситуацията, в която се намира световната икономика. Аз съм избрал само 4 цитата, които са според мен точно в подкрепа на тази теза. В началото господин Путин започна с това, че е грешка прекомерното вмешателство на държавата в икономическия живот, след което продължи с извода, че в условията на криза, за да маскира провала на регулаторите, държавата грешно е съблазнена да разширява прякото си участие в икономиката, вместо да създава и развива пазарни механизми. След което по естествен път дойде и извода, че прекомерното участие на държавата в икономиката е прави неконкурентно способна. Дори господин Путин се позволи едно сравнение с изключително болезнените за Русия времена, времената на Съветския съюз. И накрая в изказването си той завърши с извода, че няма никакви основания да се очаква, че прехвърлянето на определени отговорности върху държавата ще доведе до по-добри резултати, а може би напротив. Вече споменах защо холандското правителство счита, че не е уместно да се намесва пряко в дейностите по търговия с енергоносители. Ето и един друг пример за настроенията в Холандия по отношение на ролята на държавата в националните економики. Енергийнет, което е сдружение на всички енергийни предприятия в Холандия, по поръчка на енергийните предприятия в Холандия, изготви в края на миналата година един анализ на случващото се през последните няколко години в европейската и световна енергетика и изготви визията за енергийния пазар в периода до 2015 година. Правителствата имат роля в развитието само като се грижат за подходящият инвестиционен климат. Има съществена разлика в дългосрочен план между пазарните и регулираните играчи. Правителствата трябва да се фокусират повече върху създаването на пазарните механизми, отколкото върху регулирането и в никакъв случай в администрирането. Правителствата гарантират, че икономическата стойност на вече реализираните инвестиции и подписаните договори по никакъв начин няма да бъдат засегнати. Разбира се, могат да бъдат посочвани и други цитати. Ако вземем, за пример, енергийната стратегия на новия американски президент господин Обама, там няма нито една мярка предвидена с цел постигане на стратегическите цели на щатите, което да предвижда разширяване на икономическата активност на държавата в американската икономика. Интересно е да направим паралела с ситуацията в България и тук ще си позволя да припомня няколко безспорни факта. С някои свои действия почти всички български държавни институции през последните 2 месеца доказаха на практика, че сме може би най-младата в смисъл на незряла страна членка на Европейския съюз. Какво е виждането на българските институции за ролята на държавата и необходимостта от нейната намеса в енергийния пазар? Можете да видите в тия формулировки, които съм си позволил да направя. В последните няколко седмици станахме свидетели на опита на българската държава да показва, че счита, че може да диктува на Газпром своите правила при избора на пазарният партньор в съответната страна. През месец януари, например, изкристализира целта в България да има само един търговец на природен газ и той да е държавна собственост. Под прикритието на заинтересованост към обществото беше потърсен начин да се оправдае скритото субсидиране на цената на газа в България. Ще припомня, че съвсем наскоро беше изказана една теза, че само благодарение на монопола на Булгаргаз, Държавната комисия по енергийно регулиране може да има влияние върху цената на природния газ и това общо взето се счита за полезно за обществото действие. Аз лично считам, че то спира конкуренцията.
Според мен тези няколко извода категорично подкрепят принципните различия между описаните тенденции в страните от Европейския съюз и у нас и показва, че все още не сме се преборили с, може би, най-големия проблем в постсоциалистическия период на нашата държава, т.е. страхът от въвеждането на чисто пазарните правила. През последните години беше отчетено формално хармонизиране на нашето енергийно законодателство с това в европейските държави и ако това наистина е така, възниква въпроса защо са налице тези различия, за които говорих преди малко. Отговорът се крие в един отдавна до болка познат проблем и той е в умението ни добре да решаваме всички проблеми на книга, за съжаление много лошо на практика. Формалното изпълнение на определени изисквания на хартия е обяснението и сега. Ето ви малко примери в тая посока. Бегъл преглед на ценовото регулиране в Закона за енергетиката води до ясни извод, че цената на природния газ би трябвало да не е регулирана в България за по-голямата част от потребителите. Тя трябва да е регулирана само за онези потребители, за които се предполага, че много трудно сами биха могли да направят своят избор на доставчик на природен газ. На простичък език това означава битовите потребители и малките стопански предприятия. Мисля, че критерия беше 19 милиона и половина годишен оборот и няколко десетки служители. В нарушение на тази разпоредба в момента регулатора, българският регулатор, регулира цените за всички клиенти, с което практически възпрепятства създаването на конкуренция и условията за реална търговия с природен газ. И това, разбира се, е само една от причините за липса на предпоставки за възникването на реална търговия. Дори в Закона за енергетиката, където се очаква, че поне на хартия сме хармонизирали законодателството си с изискванията на Европейския съюз, един от играчите на пазара, крайният снабдител, практически е лишен от възможността